أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وأقسموا بالله جهد أيمانهم وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. С благословите на Аллах и в помощта на Аллах, мюсюлманска Ахмадия. Вече 117 години са станали от халафът и обещанията на Аллах и откровенията към светия пророк салалаху алейхи ва салям са се случили днес. Това е една голяма благословия от Аллах към мюсюлманска Ахмадия, защото тези откровения, че Месията и Махди през този период ще съживят отново исляма. Светия пророк салам е разкрил това откровение много пояснително, както в хадис е споменал, че е казал: при вас ще съответства набуват, докогато Аллах пожелае, и след това ще има процес на халафът, докъдето свят светува и според съдбата и
дела според इजार आसाम बादशाहत कायम होगी जब ये दौर докато खत्म Аллах होगा пожелае, това ще फिर से बढ़कर съществува. जाबर बादशाहत खत्म कायम होगी जब तक अल्लाह चाहेगा И след това Аллах може и това отново да го इसके बाद заличи. फिर खिलाफत अला मिनहाज नबूत कायम होगी И това, казвайки го светия пророк Сърселам, е запазил мълчание. की पेशगोई थी आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिसके मुताबिक अल्लाह ताला के फजल से हजरत मसीह मौऊद Обещания Месия Алейхиссалам एक नया е दौर започнал една нова ера, както и новата ера на халафът е започнал след него. Сега тези стихове, които съм рецитирал, आयात जो превода им е следния. फरमाता है तर्जुमा इसका ये है कि В името на Аллах, всемилостивия, всемилосърдния, दिखाएं कि и се кълнят в Аллах с най-силните си клетви, че ако им заповядаш, непременно ще излязат. इताअत करो Кажи, не се кълнете, това, което се изисква, е истинско послушание в това, което е праведно. और रसूल की Наистина Аллах знае какво вършите. तुम फिर जाओ Кажи, покорявайте се на Аллах и се покорявайте на пратеника. पर डाली गई И ако се отвърнете върху него, उतनी ही जिम्मेदारी है е неговото бреме, а върху вас е вашето бреме. И ако му се покорявате, ще бъдете напътени. रसूल पर И пратеникът не е отговорен, освен за ясното предаване на посланието. लोग ईमान Аллах обеща на онези का माल बजा от вас, които вярват и вършат добри дела, че непременно ще ги направи наследници, ще издигне халиф на земята, наместник, както е направил наследници между онези, които са били преди тях, и че непременно ще им утвърди религията, която е избрал за тях, и че непременно ще им даде в замяна сигурност и мир след страха им. Те ще ми се покланят и няма да ми съдружават никой. А които са неблагодарни, след това те ще бъдат непокорни. И отслужвайте молитвата и давайте закат и се покорявайте на пратеника, за да ви бъде показана милост. От тези стихове е много ясно, че Аллах е обещал и е дал обещание към мюсюлманите, че измежду вас ще има халафът. राशिदीन का ज़माना 30 साल तक Сега за 30 години अब 30 साल के लिए तो अल्लाह ताला का वादा नहीं това е बल्कि едно пълно обещание и това пояснение го е направил светия пророк салалаху алейхи васелам. हदीस पर Изминати са 117 години от установяването на халафът в общността. फिर जाबर बादशाह Той е основан през 1908 година और ये в съответствие с обещанията на Аллах и светия пророк. Ахмадите имат късмета да бъдат част от система, предсказана от Аллах, че с идването на Месията и Махди ще настъпи епоха на възраждане на Ислама, в която ще има халафът, както ясно е пророкувано от светия пророк салалаху алейхи васелам. Според хадиса, светия пророк салалаху алейхи васелам е казал, че пророчеството ще остане установено сред вас, докато Аллах пожелае, след което той ще го прекрати и ще го последва с халафът, основан на предписанията на пророчеството. След това Аллах ще премахне и тази благословие, когато пожелае. Той има силата над всичко. След това, в съответствие с неговия декрет, ще се установи една монархия. Когато това приключи, ще го последва нещо още по-лошо под формата на един монархически деспотизъм, докато Аллах пожелае, и тогава той ще го премахне. След това ще бъде установен халафът, основан на предписанията на пророчеството, и след като това каза светия пророк салалаху алейхи васелам, е замълчал.
В съответствие за това пророчество с идването на обещания Месия Алесилам започва нова ера за възраждането на Ислама и след него е установена институцията халафът. В стиховете, които съм рецитирал, Аллах ясно е обещал на мюсюлманите, че сред тях ще бъде установен халафът. След светия пророк салалаху алейхи селам, праведният халафът остава 30 години, но халафът, т.е. първият се има в предвид, но халафът не е трябвало да остане само за 30 години, а както светия пророк салалаху е казал, че след определени периоди на тиранични управления ще бъде установен един дълготраен халафът в ерата на обещания Месия и Махди. Това обещание за халафът идва с условието да останем привързани към него, докато останем привързани към халафът. Ще продължим да женем благословиите на Аллах. Това обаче също изисква изпълнението на определени условия, както е посочено от Аллах в свещения Коран. Обещание Месия алейхиссалам е написал: по този начин Аллах проявява два вида сила. Първо, той показва ръката на своята сила чрез самите свои пророци. И второ, когато с смъртта на един пророк възникват трудностите и проблемите и врагът се почувства по-силен и си помисля, че нещата са в безпорядък и е убеден, че сега този джамаат може да изчезне и дори членовете на джамаата също са в затруднено положение и гърбовете им са счупени, а някои от нещастните избират пътищата, водещи до вероотстъпничество. Тогава Аллах за втори път показва своята могъща сила и подкрепя и се грижи за разклатената общност, джамаат. По този начин, този, който остане непоколебим до края, става свидетел на това Божие чудо. Това се случи по времето на Хазрат Абу Бакър Сидик разияллаху анху, когато смъртта на светия пророк саллаллаху се смяташе за преждевременна и много невежи бедуини станаха вероотстъпници. Затова Аллах е жив и истински Бог и Аллах показва истината и Аллах дава обещание и изпълнява своето обещание. Дори в последния ден на света нужно е, че този ден да съществува, докато тези обещания не се изпълнят. Обещание Месия алейхиссалам е казал, че аз съм се показал и моето лице е показ от Аллах. Затова вие всички светове, всички общности се съберете в една молитва и Аллах да ви покаже, че Аллах е един велик и могъщ. И бъдете един джамаат, като едни добронамерени и Божии хора. И това е част от едно откровение. Днес ние виждаме, че мюсюлманска общност Ахмадия е разпръсната по целия свят във всички страни и това откровение на обещания Месия, че
съберете се колективно от всички страни и от всяка една страна колективно се молете. Днес ние виждаме, че хората навсякъде в света отбелязват денят на халафът и, и това ще се случва в бъдеще и в бъдещите години, докато Аллах пожелае. Вижте, това откровение се сбъдна. Защо? Защото в колко страни има Ахмади хора и тези Ахмади се събират колективно и се молят, отправят молитви. Това откровение днес е истина. И освен това хората са се хванали за ръката на халафът здраво и държат една силна връзка с халафът. И това трябва да продължи. Ако не продължиме с халафът, тогава и нашите поколения ще бъдат с халафът. Сподвижниците на светия пророк, също поразени от скръб, станаха като онези, които губят разума си. Но Аллах въздихна Абу Бакър Сидик разилянху и показа за втори път проявлението на своята сила и спаси ислама точно когато той бе на път да падне и изпълни обещанието, което бе изписано в стиха. Това означава, че след страха ние ще ги възстановим здраво. Това се случва и по времето на Муса алейхиссалам, когато той умря на път по Египет за Кинаан, преди да отведе израелтяните до предвидената дестинация, съгласно обещанието. При неговата смърт израелтяните бяха потопени в дълбок траур и втора е записано, че смъртта по тази преждевременна смърт и внезапна заминаването на Моисей, израелтяните плакаха 40 дни. Същото се случи и с Христос. По време на разпятието всички негови ученици се разпръснаха и дори един от тях отстъпи от вярата. И затова, тъй като суннатулла, практиката на Аллах от времената е да показва две проявления, за да се сложат край на двете фалшиви радости на противниците. Сега не е възможно Аллах да се откаже от своя сунна, от своите практики на Аллах, дела, от древността. Затова не скърбете за това, което ви казах, нито пък сърцата ви трябва да се тревожат, защото е важно да станете свидетели и на второто проявление, а неговото пришествие е по-добро за вас, защото е вечно, чиято непрекъснатост няма да приключи до съдния ден. И това второ проявление не може да дойде, освен ако аз не си тръгна. Но когато се отида, Аллах ще изпрати това второ проявление за вас, което винаги ще остане за вас, както Аллах е обещал. Брахине Ахмадия. И това обещание не е за мен, а по-скоро обещанието е по отношение на вас, както Аллах, обръщайки се към мен, казва: аз ще направя този джамат, който е ваш последовател, да надделее над другите до деня на страшния съд, така че е неизбежно да видите деня на моето заминаване, така че след този ден да дойде денят, който е денят на вечното обещание. И нашият Аллах е този, който спазва обещанието си и е верен и е истинният. Той ще ви покаже всичко, което е обещал. Въпреки че тези дни са последните дни на този свят и има много бедствия, които чакат да се случат, все пак е необходимо този свят да продължи да съществува, докато всички онези неща, за които Аллах е пророкувал, се сбъднат. Аз дойдох от Аллах като проявление на божествено провидение и съм олицетворение на неговата сила.
И след като си отида, ще има други хора, които ще бъдат проявление на втората сила. И така, докато чакате второто проявление на неговата сила, всички вие заедно се молете и нека джамаата от праведните хора, всички до един във всяка страна се молят, за да може второто проявление да слезе от небето и да ви покаже, че вашият Аллах е такъв силен и могъщ. Това е завещанието от Ал-Васият. Единството, установено чрез халафът, е, че както е казал на хората по целия свят да се молят, обещания Месия алейхи селам е направил пророчество, че Ахмадия ще се разпространи по целия свят. Днес виждаме това наистина една реалност. Ахмадите по целия свят, които са привързани и отдадени на халафът, това бе видяно и по време на избирането на петия халиф. Как светът се обедини и така ще продължи да се случва. Следователно ние трябва да продължим да бъдем привързани към халафът и да бъдем готови да направим всякакви жертви за поддържането на институцията на халафът. Някои хора смятат, че дори в рамките на Ахмадийска мусулманска общност халафът ще се превърне в светско ръководство, но Аллах обаче обещал, а светия пророк Селам е предсказал, че халафът ще остане духовен халафът до деня на страшния съд и никога няма да дойде време, когато може да се каже, че халафът се е превърнал в монархия, както се опитват да твърдят някои хора. Това никога няма да се случи. Тази концепция бе силно противопоставена и от втория халиф, Хазрат Мирза Башируddin Махмуд Ахмад разияллаху анху, който каза, че докато праведността и благочестието останат в общността, халафът никога няма да се превърне в монархия. Имаше време, когато Хазрат Мирза Башир Ахмад разияллаху обмисляше дали е възможно да дойде време, когато халафът да се превърне в монархия, но когато вторият халиф поправи тази идея, Хазрат Мирза Башир Ахмад разияллаху изостави собствената си мисъл, сякаш тя никога не е съществувала, защото халафът вече бе обяснил въпроса. Това е една истинска лоялност към халафът. Ние сме видяли след всички халифи от първия до петият избран, как хората се обединяват и приемат халафът, както и в бъдеще трябва да се обединят. Ние сме видяли в всеки един как се обединяват и чрез молитви Аллах избира своя халафът. Както съм обещал, че и по времето, когато Аллах ме е избрал за халафът, отново един мой пример е това, че как вие сте се обединили и хора от целия свят на общността са ми писали и приеха. Днес в света ние виждаме, че мюсюлманска общност Ахмадия, това е една система, установена в общността, която система е жива, свързана с халафът и да, наистина сме удрени от нашите врагове в Пакистан и в други страни, обвинявани в какво ли не, но нашата идея и цел
е да бъдем привързани към Аллах и халафът, а не да отвръщаме по техния удар, както те правят. Вижте примера в Пакистан. Какви раздори са направени, какво ли не бе обвинен общността. Например, след определени години в Пакистан се възприеха други закони за срещу общността и халафът бе принуден да напусне своята страна, своя дом. И това са благословиите, напръскани като от един дъждец към нас, от халафът. Ако държиме връзка с халафът, тогава ние ще бъдем благословени. Днес ние виждаме, след 2010 година, когато нашите врагове открито влязоха в нашите храмове, джамии и почнаха да атакуват, да убиват нашите молещи се членове, почнаха да събарят нашите джамии. И въпреки това, вярата на хората не се поклати за миг, останаха здрави в своята вяра, непоколебими, непоклатими. Това е вярата на един Ахмади. Да, може би има и хора, които са се отвърнали, но това са един малък брой, единични случаи. Но Аллах по едни различни начини разпространява общността в света. Вижте в света днес, в колко страни мюсюлманска общност Ахмадия се разпространява, защото това е обещанието на Аллах към халафът, че днес ние около 213 или 14 страни сме разпространени в света и е установен общността Ахмадия. Както човек се изненадва, че как от едно малко селце в Индия, днес в 214 страни в света е установен общността, как хората в Африка, в села държат връзка с халафът. Сега в Буркина Фасо, в едно селце, как 9 Ахмади бяха убити и станаха мъченици, но въпреки това техни близки и дори те до края на живота си не се отвърнаха от твоята вяра. А вижте, това е една вяра, това е вярата на нашите членове, на едни членове, които приеха Ахмадия и те са готови на една всяка жертва, която изненадва човек. Най-вече любовта към халафът, това е благословията на Аллах, че човек се привързва с халафът и се опитва да установи тази връзка, докосвайки сърцата на хората, и това се увеличава. В Африка, в една страна, бях отишъл пред един човек, когато той е бил инвалид с едната ръка
Той толкова ме обихна, че дори тази ръка, която той не можеше да движи, неговата ръка започна така да се движи, че да докосне моята. Това е една любов, която видях на хората към мен, към хилафът. И това ме изненадваше, че как Аллах създава едно отношение, велика любов между човека и хилафът и са готови на всякакви видове жертви. И това не са само думи, това са също дела, които всяка година на мен хора ми пишат. И са хиляди писма, които от малки до големи хора аз чета относно любовта, изразявайки любовта си към мен. Аз се очудвам и се изненадвам, че каква любов имат хората в сърцата си към хилафът. И към обещания Месия алейхиссалам са създали такава любов в сърцата си. Затова това нещо е, когато хилафът Ахмадия е установен и това трябва да продължи и хората трябва да живеят и да бъдат установени с хилафът, тогава ще получат успехи. В тези стихове Аллах е казал също, че те ще напредват за своята вяра, както никога не са грешили. Затова е нужно ние да се предпазваме от богохулство. Аз в Шура бях споменал предишните си дни в проповед към тях, т.е. хората, които служат на общността в различни отдели, че да бъдат покорни, да не бъдат горделиви, да бъдат послушни, да се подчиняват, да слушат хилафът и заповедите на Аллах, за да изчистят себе си и да бъдат примери за обществото. И за тогава ще има смисъл в общността и тогава така ще свърши, ще изчезне техните горделиви, ще изчезне гордостта и егото. Хилафът се моли и се събужда през нощта, за да се моли за своята общност. Всеки един Ахмади трябва да запомни тази награда от хилафът. Служенето на Аллах и в пълно подчинение към Аллах е винаги да се споменава Аллах и да се служи на Аллах. И ние знаем, че Аллах не е заповядал отново и отново да съблюдаваме нашата молитва и да плащаме данъка закат и да държим връзка с хилафът. Това е формулата за един силен успех. Че ако ние не спазваме молитвата и не обръщаме внимание на молитвата, тогава няма да има успех в нас. Обещания Месия алейхиссалам е казал, частта на молитвата е в петъчната молитва, която имамът споменава в своето хутбе съвети и наставления към общността. Това е също частица от молитвата и човек трябва да присъства внимателно в нея. Днес ние виждаме,
това е една истинска реалност пред нас. Чрез МТА, вижте, тази система е установена чрез халафът. Халафът дава худба, а хората седят и слушат. Това е частицата от молитвата. Това не е само за тези, които седат тук пред мен и слушат, а това е за целия свят в Ахмадите. За целия свят. И така изглежда. Всеки един член на общността, когато слуша проповедта ми, каза, че това е за всеки един. Това не е само за определените хора тук, които слушат. Затова не си мислите, че това е само за пакистанците или за европейците. Напротив, това е за всички ахмади в света, във всеко едно кюше, където и да се намира ахмади. Това са думите ми за всеки един. И така човек, слушайки проповедта ми, започва да променя своя характер, своето отношение и се замисля, че аз трябва да се променя наистина. Това са едни съвети и наставления. Така хората разбират смисъла на халафът, за да обучават връзката си към халафът. Увеличават своите добрини. Има дори примери за своите лични проблеми, лични отношения, подобряват своето състояние, а това е зария, т.е. това е връзката на халафът. Чрез халафът човек се променя и съживява своята връзка на Ахмадия с Аллах. Аллах е заповядал да даваме закат и това също е много важно. Ние да изчистваме своята вяра. Ако искаме да бъдем чисти в нашата вяра, тогава ние трябва да жертваме от това, което имаме. И сега ние виждаме, че нашата система, финансова система е много здрава, тъй като всеки един член жертва от това, което има. Всеки дава от своя приход определен процент и те го дават по собствено желание. Дори Африка в най-бедните страни, в най-тежките условия и състояния на живот, те взимат участие на саможертва. А чрез тези техни саможертви общността развива училища, храмове, болници, помага на обществото, създава един нов начин на улеснен живот между обществото. Но хората отново им казват, че оставете кадияните, оставете общността Ахмадия, но много хора от тях това отговарят. До сега не сте не научили на нищо. Джамаат Ахмадия започна да не учи, започна да ни наставлява. Вие почнахте сега да говорите за тях. Училища ни даде, храмове ни даде, болници ни даде, помага ни, Коран не учи, Ислама не учи, а вие идвате и казвате, оставете Ахмадия, какво сте ни дали и на какво сте не научили. И само едно казвате, че те не са мюсюлмани. Кое в тях не е мюсюлманско? Това са отговорите на едни нови Ахмади, които са на няколко дни. И те са едни специални в своите саможертви. Затова това са едни истински Ахмади днес, едни истински мюсюлмани, които помагат на нуждаещите, като дават
чрез личните си средства подкрепят нуждата на нуждаещия. Да, в други страни имаме трудности, чрез които човек не може да помага, не може да показва своята добронамереност. Примерно в Палестина също има малко ахмади, но все пак състоянието не е само на ахмадите там зле, на целия народ е зле. Затова нека Аллах, аз се моля Аллах да им помага. И вижте, без право хората ги измъчват. Нека Аллах улесни палестинците и да спре злобата на враждите и враговете там. Аллах да даде своята милост на тези страни и на ахмадите в света да разберат и да са благодарни, че вътре в тях имат система на халафът и техните верски убеждения и нужди се покриват. Както обещание Месия Силам е казал, че човек според своите грешки и според своето състояние по някой път създава безредици. Ако тези хора и сега не се обърнат към Аллах, знаете, че скоро Аллах ще изпрати бедствия в света. Ако скоро народа не обърне лицето си към Създателя си, тогава как ще има спасение в света? Опитите са да насочим вниманието на човечеството към своя Създател. И затова душите, финансовите ни средства и времето трябва да жертваме за всеки един член на Ахмади трябва да жертва своето време, финанси и за да спаси света, като помага на човечеството, отделя внимание на обществото, насърчава обществото към добро и жертва своите финанси в името на Аллах, помагайки на нуждаещите се хора в обществото. Затова запомнете, връзката с халафът трябва да е здрава. И това са обещания, които са дадени от Аллах към светия пророк и обещания Месия алейхи салам и са изпълнени днес. И тази система, за да бъде установена в бъдеще, трябва да следваме Аллах. Аз искам да спомена накрая един отказ на обещание Месия алейхи салам. Не си мислете, че Аллах ще заличи този джамат. Това е едно семе посято в земята от Аллах и това семе ще стане едно растение и от това растение ще се превърне едно дърво, което ще има здрави корени и в бъдеще това дърво не ще да бъде не ще бъде поклатимо, ще има плодове, ще бъде здраво вкоренено в земята и ще бъде развито благородно. И това е общността Ахмадия. Това е плодородното дърво на общността Ахмадия, което ще съществува. И хората трябва да бъдат търпеливи
че хората ще се подиграват, хората ще обвиняват общността, но Аллах ще пази, ще развива това растение, защото Аллах ми е казал да съобща на моя джамат, който ще повярва в мен, такава вяра ще покори света със своята вяра, който не ще бъде страхлив няма да усети страх в сърцето си. Такива са хората. Аллах казва, че това е Аллах, с която стъпка е праведна. Затова не мислете, че Аллах ще ви остави да се развалите. Вие сте семето, което Божията ръка е посяла в земята. Аллах казва, че това семе ще порасне, ще разцъфне. Клоните му ще се разпространят във всички посоки и ще се превърне в огромно дърво. Затова благословен е този, който вярва в това. Аллах казва и не се страхува от изпитанията, които понася по неговия път, защото идването на изпитанията е от съществено значение, за да може Аллах да ви изпита, за да види кой е истинен в своя бед и кой е лъжлив. Който се колебае пред изпитание, няма да навреди на Аллах по никакъв начин, но лошия късмет само ще го отведе в ада. Аллах не се беше родил, ако не беше родил, щеше да е по-добре за него. Но всички онези, които останат непоколебими до края, те ще бъдат разтърсени от трусове, от бедствия, поразени от бури, от нещастия, осмивани и подигравани от хората, мразени и презирани от света. Накрая ще излязат победители и вратите на благословиите ще бъдат отворени за тях. Аллах се обърна към мен и каза, че трябва да информира моя джамат, че онзи, който вярват и вярата им не е оскървена със светски съображения, те са свободни са от лицемерие и страхливост и не са лишени от подчинение на един етап. Такива са любимите хора на Аллах. Трябва да се стремим да станем тези, които се възползват от благословиите, за които обещания Месия алейхиссалам ни е дал блага вест. Трябва да направим това, като почитаме единството на Аллах във всеки един аспект от живота си, като проявяваме състрадание към човечеството, като избавяме сърцата си от злоба и омраза, като тъпчем праведността, като защитаваме вярата си, като проявяваме пълно послушание и като напредваме във вярата си. Нека Аллах ни даде възможност да направим това и ни даде възможност на всеки да бъде готов на всяка жертва, за да запази защити институцията на халафът. Нека видим онова време, когато знамето на Божието единство ще се вее високо по света и хората ще се стичат към служенето на светия пророк Салам. Амин. Сега след хутбето ще ръководя погребални молитви на следните починали членове: доктор Пир Мохамед Мунир, който е бил администратор на болницата Фазле Умар в Равва. Той е приел общността и родителите му по-късно също са приели общността, виждайки добрия му характер. Той е служил на общността в различни качества, включително като общо практикуващ лекар и администратор на болницата Фазле Умар. Периодът му на служба е продължил 19 години.
Съпругата му казва, че е бил един много добър баща и съпруг. Той е изпълнявал житейската си отдаденост с истинска лоялност, редовно е отправил молитви и е бил отдаден на вярата си. Имал е прекрасна връзка с халафът. Любовта му към халафът е била много силна и е съветвал децата си да пишат писма винаги на халафът. Имал е добри качества. Отслужвал е човек, помагал и на обществото, на болните. Имал е такива човешки качества в себе си, че когато някой го е питал, когато хората, той казва на хората, че вие правите файлове на хората, но моите файлове е в сърцето ми на хората, т.е. на всеки един човек. Той е имал една силна връзка с всеки един човек. Един ден разказват, че един пациент е бил самотен, не е имал никакъв близък и така редовно го посещавал и помагал. Починалият е постил винаги редовно, отслужвайки постия пожелателни пости. Редовно е спазвал молитвите, както и намаз тахаджуд. Той е приел общността така, че първо сам е проучил нещата и след това е станал Ахмади. Винаги е насърчавал децата си и семейството си да държат връзка с халафът. Никога не е имал желание към някакъв отдел и длъжност, ми е писал, дори на мен ми е написал лично, че където ме назначите на работа, аз там ще работя. Второто погребение е на Салима Захид, съпруга на тя е била от Канада. Тя е оставила след себе си съпруг, дъщеря и 3 сина. Един от синовете е професор в Джамия Ахмадия ЮК, в университета в ЮК, Атаул Момин Захид Сахиб. Тя е учила много деца на свещения Коран да четат и много неахмади дори са свидетелствали, че е учила децата им на свещения Коран. Тя е притежавала много силни качества
и е била отдадена на вярата си. Синът ти каза, че винаги е давала приоритет на помощта на другите, служила и на бедните и на нуждаещите. Въпреки че нейното състояние финансово не бе добре, въпреки това помагаше на нуждаещите. Нека Аллах и даде прошка и милост. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.